Здравейте, приятели! В днешното видео ще говорим за този автомобил, при който клиентът закупи участъците за амбиентното осветление и всички останали добавки към него от AliExpress. Направили монтажен, но осветлението не заработило. Потърсиха нас за решение на проблема. Ние разглобихме автомобила и установихме следните проблеми, защо осветлението не работи. Един от главните проблеми беше късо съединение при прекарване на инсталацията, не само на едно място, а на няколко. Друг проблем, който установихме, е, че модулите, пристигнали от AliExpress, не работиха. Впоследствие ние подменихме всички модули, преправихме инсталацията, разделихме на зони и осветлението заработи. При нашият модел модули, амбиентните осветления в стандартния пакет за този модел от C-класа, E-класа и като цяло за всички мерцедеси разполагат с функцията за две цветови зони. Всичко се управлява през оригиналната мултимедия на колата. Самото осветление засича промяната на градусите на климатика. Друга интересна функция на модулите, които ние предлагаме за тези автомобили, е функцията за сигнализация при отворена врата. В този клип искаме да покажем каква е разликата на частите, които предлагаме и ние, и частите, които може да закупите от AliExpress. Ще покажем съществена разлика в капаците за амбиентно осветление, ще покажем съществена разлика в ротори говорителите, ще покажем каква е разликата в въздуховодите. Ще започнем с светещите въздуховоди. Една от съществените разлики е, когато започнете да въртите въздуховода, този, който от AliExpress се усеща много по-хлабав и нестабилен. Когато пипнете въздуховода, се усеща доста по-груб. Самите световоди на амбиентното осветление във въздуховодите са ниско качество. То се отнася до капаците с амбиентно осветление. Ние предлагаме два модела капаци Burmester с амбиентно осветление, с цяла светлина и с контурна светлина. При този вариант, който е закупен от AliExpress, самия надпис няма нищо общо с Burmester, е просто реплика. Отделно се забелязва нехомогенна светлина от самия капак. Друго, което искаме да кажем, са ротори говорителите. Тази изработка не сме я виждали, честно казано, стоят сравнително грубовати върху колата. При допир самия говорител е нестабилен и играе. При ротация самото говорителче излиза много по-малко напред. При амбиентното на седалките също забелязваме значителна разлика от това, което предлагаме ние и това, което е монтирано тук. Нашата основна цел е да предоставим най-високо качество продукти за вас и вашите автомобили и да останете доволни от нашите услуги.